Зарадвах се, когато ме рекоха да отидем в дома Господен. Има радост в сърцата на онези, които са познали истината и предпочели завинаги да живеят в нейната свобода. И това са християните, Божият народ, царското свещенство, род избран, на когото Бог да показва милост. Повече от 2 милиарда и 500 милиона християни в днешния неделен ден се устремяват към молитвените домове. Знаете ли, има един най-източен край на тази земя, остров Утруп, който първи е огрян от слънчевите лъчи и ранно с християните, ставайки към молитвения дом, се молят за светиите по лицето на цялата земя. Бяхме буквално на 500 км от остров Утруп и имахме огромното желание да прилетим тази последна полоса до крайната граница на изтокът. Там има голяма тапела. Тук свършва краят на земята. Но тогава се разрази цунами, буря, навдигнаха се вълни, прекъснах се комуникациите, забраниха се полетите, такова непредсказуемо време. Но аз знам, че когато благовестието се проповяда по лицето на цялата земя, за заявлението на всичките народи, тогава ще дойде свършъкът. Скъпи брати и сестри, живеем във велики и благодатни времена. Бог в великата си милост удължава благоприятната спасителна година към човешкият род. Бог във великото състрадание и любов продължава да протяга своята творческа бащинска ръка и да говори в твоето и моето човешко сърце. Мир вам! Моят мир ви давам. Не както светът ви дава, да не се обоят вашите човешки сърца. И този мир прилива като духовна река от твоето и моето сърце. И този мир съхранява сигурността в нашия живот с онази жива надежда, която никога не посрамява човешкото очакване. За тази надежда, която е писана в Словото Божие, всеки, който има тази надежда в него, Божия син, само чистя себе си, така както е чист и той. И така днеска ние сме направили най-добрият избор по подобие на добрата Мария, да дойдем в молитвения дом, кротко и смирено сърце да седнем при невидимите нозе на нашия Господ и чуем Неговите святи и непреходни, чисти и благословени думи. Дар Божий, 66 боговдъхновени книги, чрез които Бог е избрал да говори на своят възлюбен народ, Църквата Христова. Много от религиозните или хората, които въобще нямат никаква връзка с Бога, се чудят защо ние, евангелските християни, така упорито изучаваме Библията. Защото знаем, че без вяра нито едно човешко същество не може да стане живо пред живия Бог в угода. Онази вяра, която произхожда и проистича от слушане, а слушането от Христовото Слово. И ако ти, скъпи приятели, до сега си нямал тази спасителна вяра, защото спасителната вяра е дар от Бога, тя не е човешко състояние и достигане до логиката, и имаше някой си богобоязлива жена на име Лидия от град Тиатир, продавачка на морови плотове. И какво се случи? И Господ отвори сърцето им. И тя внимаваше на Павловите думи. И аз вярвам, че тази сутрин Господ ще отвори сърцата на мнозина, които не го познават, за да изгони тази тъмнина и невежество, за да посея този благодатен посев на своето свято слово, възрастено от святата ръка на Христовото помирение. Нека Бог да ни благославя. И така е редно да отворим с богобоязан страхопочитание святата книга Библия и за кратко да се спрем върху стихове, записани в първото съборно послание на апостол Петър. Първото съборно послание на апостол Петър ще прочетем стихове, които са записани в четвъртата глава от 7 стих надолу. Първо съборно послание на апостол Петър, четвъртата глава от 7 стих надолу. А краят на всичко е наближил. И така,
Живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Преди всичко. Имайте усърдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. Бъдете гостолюбиви един към други го без роптание. Според дарбата, която всеки е приел, служете с нея един на друг като добри настойници на многообразната Божия благодат. Ако говори някой, нека да говори като такъв, който прогласява Божии слова. Ако служи някой, нека да служи като такъв, който действа със силата, която му дава Бог, за да се слави във всичко Бог, чрез Исус Христос, на когото е славата и господството до вечни векове. Амин. Скъпи брати и сестри, ако погледнем назад във времето, историческата справка ни подсказва, че това писание е писано 68 година след Рождество Христово. Буквално месеци преди мъченическата смърт на апостол Петър. Писано е по времето на жестокия император Нерон, който умишлено запалва столицата на Римската империя Рим, за което дело обвинява самите християни. Ранната църква е подложена на жесток геноцид, убивани по подобие на Спасителят, разпъвани на кръст, изгарени на кладата, хвърлени на арената на дивите животни. Това е времето, когато апостол Петър, вдъхновен от Божия дух, можа да запише тези блестящи и непреходни Божии думи, които са подпорка на истината, скала на нашата вяра, светлина в ден на тъмнина. Слово Божие, което е подкрепило в духа Църквата Христова в ранните години, така подкрепя със същата сила твоето и моето човешко сърце. Ние чуваме думи, които носят благословение. Думи, които превързват човешкото сърце, издигат величието и същността на кръста в нашия живот. Защото словото на кръста е безумство за тези, които погиват, а за нас, които се спасяваме, то е Божия сила. Скъпи брати и сестри, а краят на всичко е наближил. Каква сила, красота и дълбочина се крие в това кратко и малко изречение? Защото ние християните знаем, че нашият Господ идва скоро. Много от безбожните хора нехаят. Религиозните хора по собствен начин се изграждат представа, ще дойде или няма ли да дойде този Христос. Не сте ли чували как казва, че кой се е върнал от небето да каже какво има? Но ние християните будуваме. Защото Словото Божие говори в твоето и моето човешко сърце. А краят на всичко е наближило. Нашият Господ идва във величие и слава. Не като агнец Божий, а като сионски лъв. Като справедлив и строг съдия, който има да съди живите и мъртвите. И Словото Божие предупреждава човеческия род. Както светкавица от изток на запад раздира небосклона, така видимо свято, тържествено и велично ще бъде пришествието за онези, които го любят. И страховито и безпоправно за онези, които ще коленичат, защото Библията казва и всяко коляно и човешки род ще коленичи. И ще изповядва, че Исус Христос е Бог. За слава на Бога Отец, но време за поправление тогава няма да има. А краят на всичко е наближил. Тези думи трябва да ни държат в будност и трезвеност. Защото самият Божий дух продължава тази тема. И тъй живейте разумно и трезвено. Мнозина от вас със сигурност познават един от големите Божии деца, един от прекрасните богослови брат Валдемар Сърдачук от Германия. Лично аз го наричам моя духовен баща. Когато той ме намери там, в подножият на планината, и тази наша дружба и братолюбие съществува от 91-а година,
Ние заедно вървим по този път и аз виждам славата Божия. И макар, че този човек вече на 85-6 години продължава със същото дразновение и желание да служи на живия Бог. Защото не се гаси това, що не гасне. Няма да забравя този човек, на когото направиха 5 байпаса. Понякога парализиран, едва-едва движейки се на патерици, той не престава да говори Словото Божие с много любов и дразновение. Спомням се, го беше в нашия молитвен дом в град Сливен. Едва-едва се качи на амвона, подпря се уморено на амвона, погледна се с една много нежна и тъжна усмивка нашата църква и каза: скъпи брати и сестри, българи, не давайте на Сатана да стори онова, което успя да стори с Западната църква. Той ни ограби видението за скорошното завръщане на нашия Господ Исус Христос. Църква без видение за скорошното идване на нашия Господ е заспала девица, която е пропуснала времето на Божията благодат, не напълнила светилника селея на святата Божия чистота. Църквата Христова, която не има видението за скорошното завръщане, е зъл слуга, който е зарал своя талант и не марее за неговото удвояване. Скъпи брати и сестри, царят, господарят на вечността идва да нагледа своите си. Ще се изпълнят думите на големият Божий служител и водач на Божият народ Мойсей, изказани пред кореевите ни покорци. Утре Господ ще покаже своите си. И този утрешен ден чука на вратата на човешката цивилизация, чука на сърцата на милиони и милиарди хора, препрождава: люби и дълготърпи. Хора, покайте се, защото Царството Божие приближи. Ето, няма друга алтернатива. Една легенда ни говори, че когато нашият Господ след възнесението се връща в небесата, ангели Господни в тържество и ликуване го посрещат и питат: на кого остави делото на благовестието на тази земя, тази голяма тайна, която дори ангелите Господни с любопитство желаят да надникнат тайната на благовестието. И тогава Господ казал на 12 обикновени човеци: очудени ангелите, знаеки непостоянството и несигурността на човека, се обърнали към Господа и казали: Господи, ами ако тези 12 човека се провалят, кой е резервният вариант? Господ погледнал строго ангелите и казал: друг вариант няма. Скъпи брати и сестри, друг вариант няма. Ти и аз сме избраните Божии светилници. Ти и аз сме светлините от светлината на Божията слава. Ти и аз сме тази божествена сол, която овкусява безкусната гозба на погиващия свят. Ти и аз сме светлината на Божията надежда. Онзи глас, който като на много води говори чрез милиони и милиарди християни: ето, ида скоро. А краят на всичко е наближил. И тъй живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Скъпи брати и сестри, много от хората се мислят, че молитвата е някакво просешко състояние. Те се мислят, че някой друг трябва да ги измоли. Така е успял дявол да заблуди милиони и милиарди хора. Абе, има си папа, той да му мисли. Папа Павел II, Бенедикт XVI, има си свещеници в България, те там ще ни простят греховете. Има си други свещенослужители от различни религии. Такава работа няма, скъпи брати и сестри. Библията предупреждава човешкият род. Смърт. И след смъртта настъпва съд. Каква голяма трагедия. Вчера, като една от основните новини, беше голяма задушница. Каква е тази голяма задушница? Да ние, християните, служим на един жив Бог, който държи ключовете на живота и на смъртта. На един жив Бог, който казва: към мене погледнете и спасени бъдете,
Нека Бог да ни благославя. И аз ви моля, скъпи брати и сестри, бъдете светлина и носители на тази истина, на това благодатно свято Евангелие, на този пресвят кръст, когато се крие красотата, силата, благочестието и спасението на човешкия род. Нека Бог да ни благославя. А краят на всичко е наближил. И тъй живете разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Аз съм разказвал тук случаят в Русия. Много добре се спомням, но един човек да не го е чул, аз говоря на този човек, който не го е чул. Благата вест се говори на хората, които още не са приели Исус за личен спасител. Не, че другите са затворили ушите и не слушат какво говори брат Илия Миланов, но аз искам да ви кажа, че делото на благовестието преди всичко е предадено за погиващия свят. Тези божествени думи, за които сам Бог говори, а ако не видите чудеса и знамения, никак не бихте повярвали. 19 години в този безкрайен шир на Сибир, Далния Восток, остров Сахалин. Спомням се в една от годините, когато се връщахме назад в България, бяхме поканени в продължение на 10 дена да проповядваме в Централната 50-на църква в град Москва. И там не посрещна местния пастир Борис Павлович. Това е един бесарабски българин, човек завършил със златен медал, пълно отличие медицина. Един човек, който изключително много обича Бога и светиите. С голяма болка и нескрити сълзи в очите каза брат Илия Миланов: погледни, само аз с тази ръка съм раздал над 7000 покани на моите приятели московчани. Църквата Христова беше активна през месеца в пост и молитва. Раздаваше покани. И знаете ли какво се случи? Нито един не дойде от московчаните на нашето събрание. Казвам, Москва в момента е в събирателност нещо по-зловещо и страшно от Содом и Гомора. Пари, пари и пак пари. Викам: Борис Павлович, вие сте се свършили вашата работа. Вие сте се молили. Вие сте предали поканите. А какво са решили слугите като отговор на поканата на господаря, това си е техния проблем. Може би Бог е избрал това време да говори само на своето семейство. И аз казвам, когато се решават лични, интимни, тайни, ние е необходимо да събираш тълпата. Семейство, което е ангажирано в проблема, то трябва да е на предния пост. Борис Павлович се поуспокои малко и когато започнах да проповядвам, аз знаех, че в молитвения дом няма нито един невярващ човек. Всички бяха членове на църквата. И точно в този момент се отвори вратата и влезе някаква млада дама. Сега знаех, че в молитвения дом има само един невярващ, но знаете ли как проповядвах? Като за милиони. От тогава нататък аз не съм изгубил дразновението. Ако молитвения дом беше напълно празен, щях да проповядам за още по-голяма ревност. Защото знам, че от камъните Бог може да издигне Божии чада, нека Бог да ни благославя. Когато говорих за кръста, за светото разпятие, за болката на Божието помирение, агонието на Божията милост и любов, Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Виждах как гръмът на вадички се стича по красивото лице на тази млада жена. И когато поканях на покаяние, тя се изправи и покани Господ за личен спасител. Последствие след проповедта ние се запознахме, представих се Светлана, учен математик от щаба на академик Базаров. На другия ден този учен дисидент, един от най-големите икономисти на Русия, завърнал се по време на перестройката с тенденция да приложи своето умение в икономиката за издигането на Русия и просперитета на народа, дойде в нашето събрание. Брат Илия, Светлана говори, каза много добри думи за вас. И това ме впечатли, защото аз знам, че тя е математичка и говори точни неща. Дошъл съм да се възползвам от вашия съвет. Имам прекрасна програма.
за оздравяването на икономиката на Русия, но не е възможно да я осъществя. Руската дума се рече парламента е мафия. И никой не се интересува в момента за доброто състояние на икономиката на Русия. Какъв съвет каза, ще ми посъвета, за да може да тръгне програмата? Аз го погледнах, усмихнах се и казах: господин академик Базаров, вие ми зададахте много лесен и прост за разрешение въпрос. Той ме погледна много учудено и сигурно си е помислил: ами приятел с президента, сигурно е брат Илия Миланов. Без да знае, съм приятел с президента над президентите. Онзи, който облича думата си в закон и праща словото си, и то изпълнява пратеността на Божията воля, нека Бог да ни благославя. Имаш, каза, отговор на моят неразрешим въпрос. Какъв е той? Викам много простичко: молитва към моят Господ Исус Христос. Никога няма да забравя този мълниеносен и убийствен поглед към неговата подчинена Светлана. Така я погледна, че изгори в огънят на своят гняв. Като че ли искаш да каже при какъв луд човек се ме довел, но бързо се овладя и каза: добре, брат Илия Миланов. Добре, молитва, но извън молитвата нещо друго. Аз му казах: академик Базаров, разбира се, ако не получим отговор на първата молитва, втора молитва към Бога. Представете си как рефлектираха тези думи в сърцето на този учен. Той ми се ядоса директно. Той не прикриваше гневът си, махна с ръка и тръгна да напуска молитвения дом. Но моите думи го преследваха до вратата. На другия ден вечерта академик Базаров, облечен празнично и тържествено, държейки огромен букет с цветя, бомбонери, шоколадови бомбони и, както казвам, истината да бъде пълна, една половинка с водка. Така влезе в 50-тия молитвен дом. Слава Богу, ес Бог! И всички се обърнаха към него. Усмихнах се и казах: господин Базаров, отдавна не съм виждал учен от такъв ранг за по-малко от 24 часа на денонощие да променя мнението си от няма Бог до има Бог. Защо, господин Базаров, казвате, че има Бог? Как казва, няма да казвам. Днеска в 8:00 ми позвониха от думата. Първият въпрос за разглеждане в парламента беше моята икономическа програма, която единодушно беше приета. Онзи човек, който държи диамант и инвестира в банката, е моята програма, тръгва, слава да бъде на живия Бог. И знаете ли какво се случи? Този човек звънеше до Украина, до свои приятели. Залата се припълваше с такива академични глави. И когато председател на 50-тния съюз Владимир Мурза се завърна от чужбина, той беше изумен от присъствие на толкова учени на едно място. Това каза: академичен симпозиум или е 50-на църква. Освен че беше учен математик, Светлана беше и полковник в формированията на казаците. Точно по това време нейният шеф беше на смъртно легло. И тя говорила с съпругата му. Този човек беше изписан, за да се почини в къщи. Метастази, рак в черния дроб. Викали са космически лекари по свръхъестествен начин да го лекуват. Викали са прочутите Джуна и Кашпировски, дано да се случи с този човек нещо. И тогава, когато тя говори на съпругата на атамана, целият наш екип беше поканен домът на умиращият атаман. Когато влязахме с братята, видях атаманшата, вляво и дясно две много красиви момичета, които ме гледаха с голямо презрение. По-късно разбрах, че имат основание. Атаманшата ми погледна и каза: брат Илия Миланов, дойде твърде късно. Закъсня. Аз казах: какво става, почина ли съпруга ти? О, каза: не, но това са най-добрите астроложки на Русия. Те предсказаха по звездите, че той ще умре. Изгледах я много строго и казах: виж какво ще ти кажа, жено. Не трябва да се гледа по звездите. Медицината е точна наука. Скоротечна форма на рак черния дроб не се лекува. Но искам да ти кажа,
че ключовете на живота и смъртта не са в ръцете на тези две момичета, които ме гледат с злоба и пренебрежение, нито са в моите ръце. Те са в ръцете на Всемогъщият Господ, който е същия вчера, днеска и вовека. Брат Валентин, този човек, който свири на китарата, тенора в нашата група, който беше и официалният преводач, и аз бяхме пропуснати до спалнята на този умиращ атаман. Лично аз много обичам да чета за казаците. Препоръчвам ви непременно да видите Тарас Бульба. Това невероятно кино пано, което руснаци пресъздадаха по повестта на Гогол Тарас Бульба. Много съм чел и Тихия Дон. И съм мечтал някога да видя един истински атаман, а сега седях пред атаманът на атаманите. И дори на смъртният си одър той изглеждаше величествено. Широко чело, буйна коса и брада. И когато очите ни се срещнаха, той се опита да се прекръсти. Но силата му достигна до половината на кръст. Ръката му като мъртво падна, се отпусна и нямаше възможност повече да я повдигне. Знаете ли, че благодарение на казаците Русия има тази необятна голяма територия, най-голямата на планетата Земя? Заради любов към кръста и Господ Исус Христос. Тия казаци са владели тази земя, стигайки до остров Сахалин. Жалост обхвана сърцето ми. Казах: Господи, аз не съм бил твой съвременник, когато ти дойде на тази земя в човешка плът и кръв. Но имам чувството, че ако бях твой съвременник, този човек много би приличал на твоят апостол Петър. Без да знам, че името му е точно Петър, Пьотър. Някъде в 2:00 след обяд бях коленичал при смъртният одър на този човек и се молехме. На другата сутрин в събота, Москва, Кремъл, сензационната новина: Пьотър възкрес и смъртъв. Когато този човек се събужда, от този огромен корем с метакстази и вода не е останало помен. Но вижте човешка реакция. Когато този човек научава, че българин евангелски християнин се е молил за него, каза Светлана: какво направи? Откъде го извика този западен религиозен деятел? Води ме, вика, в църквата се разправям с този брат Илия Миланов. И знаете ли как се разправи? Аз не го познах, когато влезе в църква, защото той нямаше и помен от това, което представляваш на смъртно легло. Но той се движи с още един негов приятел, атаман и съпругата си. И когато проповядвах Словото Божие, атаманът, неговия приятел и съпругата му се изправяха и поканяха Господ за личен спасител. Слава да бъде на живия Бог! Най-големото чудо, което съм преживял за тези 28 години, е следният разказ на Борис Павлович. По-късно той ни се обади, че на другата година международният симпозиум на казаците се състоял в Москва. Борис Павлович е бил поканен от казаците лично да открие симпозиума с евангелска молитва. А краят на всичко е наближил. И тъй живейте разумно и трезвено, за да се предавате на молитва. Молитвата широко отваря вратата на Божията милост. Хамбарите на Божията щедрост са безпределни. Нека Бог да ни благославя. Но аз буксувам ли още на първия стих? Дайте да включим и на втория. Един от най-прекрасните стихове, които с голяма радост мога да ви кажа. Преди всичко, имайте усърдна любов помежду си. Защото усърдната любов покрива множество грехове. Скъпи братя и сестри, преди всичко имайте усърдна любов помежду си. Значи, според мен това означава от първо, най-първото, преди всичко. И ето затова и хората понякога казват: абе, знаем ги, които ходят там в църквата. Виждат мрачни физиономии, виждат озлобени християнски сърца, виждат противопоставяне на християните по лицето на цялата земя. И какво ли още не виждат? Други слепите могат да видят нашите недъзи.
Но Библията не казва, преди всичко имайте усърдна любов помежду си. По този повод аз се спомням и винаги разказвам случая, когато бяхме в Лъки. Вие го знаете, нали, това е едно родопско градче, поминък миньорски. И за мен е едно от най-интересните свидетели, как един помак е приел Исус Христос. Той видял плакат Исус и казал, някакъв кълбойски филм. Може ли да се представите кълбойски филм, докъде сме достигнали ние, да не сме чували в България, че Исус е Богът на вечността? И точно на този филм каза, аз поканях Исус за личен спасител. И по негова покана бяхме поканени в Лъки, където стотици хора преминаха от тъмнина във вечна светлина и от смърт във вечен живот. Радостта ни се умножаваше и пътят ни за Асеновград беше съвпъслан с Божие присъствие. Пътят ни минаваше и Кребачковския манастир. Имахме около 2 часа на разположение и решихме да посетим Бачковския манастир. Когато влязах в този кълдърамен, голям предвор, видях свещеник с много голям ръст, глава над всички, стърчаш и някакъв много оживен разговор, водещ се обкръжила го група хора. Когато се приближих на чуваемо разстояние, българите говорех, попе, няма Бог. Ние сме потомци на Тангра. Ела, каза се, пием там мастиката под орех. Буквално заливаха с гносоти и хули свещеника. Свещеникът така здраво беше стиснал кръста. Чумах чувство, че в един миг на окото ще се спукат вените и потече кръв по ръката, стичайки се по растом. Мислех се, че търсеше от някъде помощ. Не се сдържах и казах, господа българи, мога ли да взема становище по разисканият въпрос? Когато ме видяха така цивилно облечен, те се казаха, ето един продължител на тази атеистична идея. Да, заповядайте, господине. Господа българи, има Бог. И българският народ не е безбожен народ. Святото благодатно, любящо сърце на Бога изплаква. Людите ми погиват поради нямане на знание. И им говорих Евангелието. Им говорих за светостта на Божиите стъпки, за молитвеният вик на помирението между небето и земята. Или, или, лама савахтани, отче мой, защо се ме оставил? Никой не ми напомни, съм потомък на Тангра, нито ме канеше да пия с него мастиката под орех. Свещеникът ме гледаше с голямо очудване, защото виждаше, добре трактувам библейските сказания. В един момент не се стърпя и каза, кой си ти, човече? Аз му казах, християнин. И извадях от моята чанта Библията. Той на часа разпозна евангелското протестантско издание, защото знае, че в България има 2 издания, синодално православно и евангелско протестантско. Отстъпи бързо няколко крачки назад, издигна ръка и извика, ти си протестант! Погледнах към него и казах, не, братко, свещенико, аз не съм протестант, аз съм християнин. И ако имам протест, моят протест е против Сатана, който от край време чуйк убиец и баща на лъжата. Свещеникът му погледна и видимо тези думи по някакъв начин приковаха вниманието и разум след му. Това я каза много добре. Но я ми кажи, защо вие евангелски християни не признавате светиите? Казах, ние евангелски християни не признаваме светиите. Откъде получат тази дезинформация? Тези богоугодни избрани от Бога хора, тези светилници напълни светлината елея и истината на Божието послание. Когато влизах във водно кръщение, казах на свещеник, на 21 или 90-та година моят пастир ми каза, брат Илия Миланов, ти носиш едно старовремско име на пророк Илия. Упази го чисто пред Господа и тогава ме кръсти във водата. Свещеникът отново се заслуша в думите и доводите и малко по-кротко и смирено ми каза, ако е така, това е много добре. Но не мога да си обясня, защо вие евангелските християни не признавате Светата Майка Мария.
Викам, братко свещенико, така ли? Който не признава Светата Майка Мария, анатема да бъде. Спомните ли думите на апостол Павел? Дори ангел Господен от небето донесе друго благовестие. Дори самият аз апостол Павел донеса друго благовестие, анатема да бъде. Мария избрания със съд за почетна употреба. Но един ден Мария ще съди милиони и милиарди религиозни хора, които са щели за просто нещо пролятата заветна кръв на агнецът. Главният счетоводител на дядо Еники в Сливен. Найден, вика, брат, или аз съм отгледан в религиозно семейство. Моя баща е действа свещеник, аз съм завършил духовна семинария. Не мога, каза, да се отрека от Мария. Найден, аз не те карам да се отричаш, а да мислиш. Защото един ден Мария ще те осъди чрез думите, записани в Словото Божие. Е, как ще ме съди, каза? Ме викам, Господ каза, че когато застанем пред Него, Той няма да не съди. Думите, които изговорил и завещал, те ще не съдят и те ще ни оправдават. Спомниш ли срещата на двете братовчетки или съвета и Мария? Какво каза Мария? Душата ми величая Господа Бога моего, че погледна на ниското положение на слугинята си. Мария най-добре от всички знаеше, че този, който е в утробата, е Творец, Създател на Всемира. Той създали Мария. Мария най-добре от всички знаеше, че това не е плод на човешка възможност, а това е голямата тайна, която беше укрила на вековете, дошла над земята, да докара слава върху човешкия род. Свещеникът ме слушаше и като ли че не търсиш повече доводи да съпротивлява. Но в един момент пак ме погледна много ядосан, махна по посока на мен и каза: и въпреки всичко ти си протестант, и се втурна към килията си. Сега аз казвам, че всичко може да имитира дявола, дори в последно време ще снима огън от небето, опитвайки се да заблуди и избраните Божии чада, но едно не може да имитира, защото това е дар от Бога. Агапе любовта е злята в сърцата на съвъзкресените Божии чада. По това ще ви познаят, че сте мои ученици. Ако имате любов помежду си, аз мога много красиво да ви говоря Словото Божие, но ако нямам тази любов, която Бог е инвестирал в сърцето ми, нищо не съм казал апостол Павел. Мнозина ще кажат: Господи, не ли в Твое име пророкувахме? Не ли в Твое име вършихме велики чудеса и знамения? Махнете се! Вие, които сте вършили беззаконие, аз никога не съм ви познавал. Предимството трябва да е в твоето сърце. Трябва да е неизтощима тази Божия любов. Резоар на Божия снабдяване и крото се смирение. Видях го как се отдалечава с бързи крачки от мен. Прилича ми на едно голямо объркано дете, разгневено без причина, което бяга към пропаст, откъдето няма възврат. И тогава се спомнях как съм бягал на младени по пистите, втурнах се малко преди да докосне буквално вратата на килията. Аз го достигнах, надигнах се на пръсти, докоснах го до рамо, рязко се извъртя и очите ни се срещнаха. Той ме гледаше изумено. Какво искаш от мене още, човече? Каза свещеникът. Викам: добре, братко, дойдох да ти призная, че съм протестант. Но Словото Божие казва: по това ще ви познаят се мои ученици. А ако имате любов помежду си, покажи ми твоята любов. И аз непременно ще те последвам. О, тук вече тайната е голяма. Свещеника се разплака безконтролно. Сълзите се стичаха по неговата добре поддържана брада. Ела в килията ми. Когато влязахме в килията, той заключи и започна да се кръсти. Ти си Божий човек. Ти си Божий. И на втория кръст прекъсна. О, каза, извини ме. Аз забрах, че вие, евангелски християни, не се кръстите. Викам: братко свещенико, няма за какво да ми се извиняваш. Сега ще видиш как един евангелски християнин се кръсти пред Бога и пред тебе. Застанах сериозно и се прекръстих.
В името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Той ме гледаше недоумяващо и не може да повярва, че един евангелист се кръсти пред него. Аз му казах, виж какво ще кажа. Няма нищо лошо в това физическо движение на моята ръка, но какво ме ползва то, ако не мога да изпълня онова новозаветно изискане, казано чрез Божия Дух и родено в сърцето на апостол Павел. Съразпнах се с Христа. И сега не аз живея, а Христос живее вътре в мене. Това е кръстното знамение, което отваря небето, радва погледа на небесният Отец и ни представя по-бели от сняг пред необятната Божия слава. Нека Бог да ни благославя. Свещеника продължаваше да плаче, отвори една старовремска ракла и знаете ли какво? Подари ми една книга за второто пришествие. Братята от Православната църква също очакват Господа. И аз съм казвал, братя от Православната църква, върнете се към изворът на Старото Евангелие. Новородете се. Прегърнете истината на библейските пълноти. И аз ще бъда най-щастливия българин. От моята проповед да не се покая нито един човек, а чрез вашата проповед да се спаси целият целокупен български народ. Скъпи брати и сестри, времената са разделни, но времената и са събирателни. Блажен онзи народ, на когото Господ е Бог. Благословен онзи човек, който събира с Господа, защото той никога няма да пропилее щедростта на Божието благословение в своя живот. Нека Бог да ни благославя. И така, ще продължим малко по-напред. Според дарбата, която всеки един от вас е приел, служете един другиму на многоразличната Божия благодат. Скъпи брати и сестри, забелязвате ли според дарбата, която всеки един от нас е приел? Колко пъти пропускаме този стих и го четем, като че ли не се отнася за нас? Няма нито едно дете, което е родено от Бога, да не е даровито дете. Всеки един от вас притежава дарби, дадени от Бога. И когато застана от амвона, аз се смирявам, защото виждам по-даровити хора от мен, които седят, може би в дълбока старост, никога не са качвали на амвон и не са говорили, но един ден ще получат по-голяма награда от брат Илия Миланов. Защото Бог не мери сферата на човешкото разбиране. Той е дал дарби. И всеки един от нас е длъжен да ги разработи. Всеки един от нас има тези дарби. Затова и Библията казва, според дарбата, която всеки един от вас е приел, служете един другому на многоразличната Божия благодат. Често пъти ние гледаме обстоятелствата, взираме се в тревогата на времето и загасваме благодата на Божия Дух. Спомням се един момент от нашето служение, когато ни предупреждаваха да не ходим в Дели Романа. Това беше буквално в техния религиозен празник, наречен Рамазан Байрам, а след това следваха и празници на Кодж Байрама. Братя казваха нашите братя, не отивайте. Изчакайте да преминат тези празници и тогава отивайте в този велики преслав региона. Не е време сега да се проповядва. Като че забравяме, че когато не е време, апостол Павел, вдъхновен от Божия Дух, каза, проповядвай Словото Божие с време и без време. Така че, скъпи брати и сестри, когато безвремието, когато обстоятелства ни казват, не върши, ти го стори за Божия слава. Това е дразновение пред живия Бог. Това е вяра, която никога не посрамява човешкото очакване. Нека Бог да ни благославя. Викам, братя, след като не е време, без време ще проповядваме в Дели Урмана. И когато отидахме в този Дели Урман, вярвайте, хиляди по хиляди хора и само турци бяха се стегли и припълнали площада във Велики Преслав. От тази огромна група хора излезе една жена, млада туркиня, която държеше за ръката своята син на около 10-11 годишно момче, едро хубаво момче, и тя с усмивка се приближаваше към мен. Брат Илия, да ти говори нещо, моята физиономия и детето? Да, ама нали съм слаб физиономист, въобще нищо не ми проговори, като ги погледнах.
Но когато започна да ми разказва, още в началото цялата картина оживя пред мен. Тази млада туркиня, нейното дете се разболява, пълен олигофрен, поразен мозък, двигателно-опорна костна система, парализирани, безпаметно дете. Аз казвам, на такова решение само една майка може да се реши. Мъжете такова решение няма да вземем. Когато майката чува, че има някаква малка надежда за нейния син в Германия, тя продава и градски, и селски имот и заминава за Германия за лечението на детето. Мъжът на такава постъпка не би се решил. Но аз казах, никога няма да разберем, що е майчина любов, ние мъжете. Защото не знаем, що е родилна болка, не знаем, що е велика радост на появилият си живот на тази земя. Нека Бог да ни благославя. Но парите стигат само за един месец, резултатите нулеви. И тази отчаяна млада туркиня, тогава той беше 5-6 годишно момчето, се връща в България. Нейни приятелки им говорят, че днеска на стадион Шумен ще има такова християнско събрание, което Бог върши големи чудеса и знамени. Това, което ви разказвам, се снимаше от 6 видеокамери и този уникален фрагмент на моя разказ е записан като исторически факт и останал в архивите на нашата телевизия. Когато се качих на сцената, близо 20 000 човека на стадиона, виждах тази млада туркиня. Тя държеше в ръцете си това буквално трупче, което клатеше без рефлекси главата си наляво и надясно и лиги се стичаха по брадичката му. Когато се изравни до сцената и очите ни се срещнаха, аз видях тревогата и надеждата в погледа на тази майка. Когато свърши молитвата, първата реакция, която беше от моя страна, да погледна към майката и детето. Майката продължаваше да гледа към мен, аз видях нещо невероятно. Това лице е на олигофрен, на едно объркано състояние, изведнъж се просветли. Детето придоби смислен вид, повдигна поглед нагоре и за голямо смайване на своята майка извика със всичка сила: «Анна, майко!» И това не е станало 2000 години назад, а стана няколко десетки години на Шуменския стадион. Представете си какво се случи с майката. Помолих да ми даде това дете, аз го издигнах пред близо 20 000 човека. Тогава и турци, и българи, арменци, и роми запяха в един глас: «Алилуя, славете Бога!» Тази млада туркиня каза: «Брат Илия, това не накара да повярваме всички в Иса Месих, защото разбрах, че Бог не е Бог на българите. Бог е Бог на всички племена и народи. Не е лицеприятен, благодатен, вечен, нека Бог да ни благославя». Тази майка беше станала пряк свидетел за чудесата и затова толкова хиляди турци бяха стекли на нашето събрание. На другия ден трябваше да отидем в село Крум. То там няма нито един българин, а иначе е кръстен на хан Крум. Само турци. Турчина ме изгледа, каза: «Брат Илия Миланов, кмета няма да има събрание». Викам: «Господин кмете, да, ти си кмета, ти управляваш. Но аз знам, че вие турците не прилича на нас, българите, с византийско мислене. Когато видите силата на силна деят, вие директно казвате: „Евала машалах“. Сега ще оставя един документален филм и утре ще се върна. И ако ти кажеш, че това не е истинна инсценировка, измислени истории, няма да има събрание. Но ако ти сметнеш, че това е истински филм, ще има събрание. Давай, каза филма». На другия ден, 10 без 20, бяхме в Крум. Залата беше припълнена от народ. И знаете ли, тогава за втори път видях масови изцерения в нашето събрание. Този човек, който беше парализиран, който отваряше залата с патерици, играеше от възторг след молитвата. Приятел на кмета с парализирана ръка буквално излетя и тази ръка се задвижи. Шок ги обхвана тези хора. Но когато се върнахме в Велики Преслав, кмета забрани нашите събрания на открито. Но не може да не събрани събранията на закрито. Заехме зала и продължихме да говорим Словото Божие. И точно тогава, един ден преди Кодж Байрама, на нашето събрание дойде една млада туркиня. Видях момче и момиче, около 10 годишни слабовато дете,
Девойчето беше пеленача. Умират, каза и двете брати Лия Миланов. Наследствено заболяване. Поразени бели дробове. Едва дишат. И на всичкото отгоре отказаха каквато и да интервенция лекарска намеса. И жената се разплака. Казах, жено, това не е наследствено заболяване. Видях само на шапчеца на момиченото поне 4-5 амулета. Амелии го нарича турци, ние го наричаме муски. И тази майка беше дала хиляди по хиляди лева с надежда да се случи нещо с нейните деца. Това е наследствено проклятие. Изхвърлите за Амелии и ела на молитва да се молим за твоите деца. И тя го стори. На другия ден беше първият ден от Кош Байрама. Аз съм живял близо 10 години в ислямска държава и много добре зная какво е за тях празника Кош Байрам. Току-що бяхме започнали събранието, когато същата тази млада жена, облечена тържествено в нови дрехи връхлетя, държеше в ръцете си още буквално незасъхнени рентгено снимки и извика: слава да бъде на живия Бог! И двете ми деца са напълно изцелени. И аз каза, не отивам да целувам ръката на моя татко и да му искам прошка или да ям от идоложертвеното агне, а идвам да се покланя на този Бог, който е пролял кръвта си за благословението и изцелението на турския народ. И знаете ли какво се случи? Кмета по подобие на Никодим тайно ми покани в неговия дом. И заедно с неговата съпруга приеха Исус за личен спасител. И той каза, брат Илия Миланов, когато и да дойде с екипа ти, той е дом и кметство са отворени за вас. Реших да го провокирам и избрах умишлено един понеделничен ден, когато има оперативка и умишлено минахме през Велики Преслав. Когато влязах в кабинета и казах на секретарката, че брат Илия иска да се срещне с кмета, той незабавно прекрати оперативката и с много любов не покани в неговия кабинет. Слава да бъде на Бога! Така че, скъпи брати и сестри, не се взирайте по обстоятелствата на времето. Работете, докле е ден, докле несъкратимата и благодатна Божия ръка ни е дала небесните семена на святият Божий посев. Нека Бог да ни благославя. И като финал на тези разбъркани и понякога непредсказуеми мои разкази, защото аз никога не се готвя и не знам точно какво ще кажа, сега искам да кажа нещо много значимо. Който говори, нека да говори като такъв, който прогласява Божии словеса. Скъпи брати и сестри, който говори, нека да говори като такъв, който прогласява Божии словеса. Нека да заключим устата си от към злоба, удумничество, религиозни предразсъдъци, религиозни разделения. И нека дълбоко в сърцето си, излизайки от този молитвен дом, да кажем утвърдено и завинаги. Един Бог, една вяра и едно кръщение. Едно свято семейство, едно свято тяло на свещената глава на вечността, Исус Спасител Христос Помазаник, нека Бог да ни благославя. Който говори, нека да говори като такъв, който прогласява Божиите словеса. За някой изглеждам твърде нахален, защото аз за 28 години не спирам да говоря. Не гледам каква е компанията и как реагират, да им се подиграват или казват нещо. Аз знам, че Словото Божие никога не се връща на празно. Затова и след като се пенсионирах, моята съпруга е тук някъде на края на молитвения дом, ще каже, че работата се ми удвои. Къщи е постоянно наплив на хора. И представете си, проклетие онзи, който гледа работа си немарливо. Проклетие, каза Господ. Дори един човек да дойде понякога по 11 човека са ми идвали наведнъж, другите чакат, детската чака ми, хора, хора и хора. След тези телевизионни предавания народа масово се стича, търси. Председателят ми вика, брат Илия Миланов, много се моля. Затвори през отпуска, като си обещаваме поне една седмица телефона си на никой да не се обаждаш. Викам, брат Иване, как да го затворя този телефон, като ще те излъже? Няма да мога да го сторя. Чисто и просто няма да мога да го сторя. И аз им говоря, толкова колкото и на вас, обикновено провеждам разговор в положение на 2 часа, понякога и 3 часа. Това е борба за безсмъртна човешка душа.
Това и когато заставаме там, пред телевизионните камери, тези светлини, не да навидят колко красноречивици, това е борба за безсмъртната човешка душа. И аз искам да разкажа един покъртителен случай, който се случи съвсем наскоро. Няма и 10 дена назад, когато в моя дом дойдоха майка и дъщеря, млада туркиня с майка си и човек, пропътувайки разстоянието от Амстердам, София и Сливен, за да срещнат с мен. И вижте какво разказа младата жена, 26 годишна майка на две деца. Брат Илия Миланов, ние сме мюсюлмани. Аз толкова много обичах да чета Корана, че по-добре от арабите научах арабски език. Наизустявам цели глави от сури от Корана и ги знам наизуст. Никога не пропускам 5 молитви, които са отразени на страница на Корана. Представете се, ако ние сме така упорити и наизустяваме Библията, аз ви казвам, не знам нито една глава наизуст цялостно. А тази млада туркиня знае наизуст огромна част от Корана. Ако и да нямат Бог, тия хора ревно служат на измисленият Бог. По 5 пъти се молят, а ние нямаме и минута да задържим вниманието и се молим на живия Бог. И в една от нощните молитви каза, аз си легнах и в този момент видение. Огромен град с огромни стени от скъпоценни материали. Пред една от вратата каза, седяха ангели Господни. Аз бях толкова много учуден от чудната гледка, но ангелите много добре разбираха моето любопитство, че аз желая да разбера какво има за тази стена. И тогава един от ангелите ми погледна, усмихна се и на моят роден турски език започна да ми говори, Отче наш, ти който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство. В този град се влиза с тази молитва, скъпа жено. И тя се събужда оплашена. Казва, това не го намерих в Корана. И тогава се спомнила, че в близост до нейния апартамент живее християнка. И я попитала, във вашата книга свещена, пише ли Отче наш? Християнката казала, не само, че го пише, ами аз ще дам инжила на турски да прочетеш какво пише там. И когато младата жена отваря и започва да чете на турски, тя прочита едно в едно същата молитва, която чуя от устата на ангел Господен. Тогава тя влиза във водно кръщение, включва завет с Господа Исуса Христа. Християните насочват да гледат нашите предавания по националната телевизия, в интернет блога гледа. Нейната майка се ражда купне сърцето и да дойде в Сливен и да покани Исус за личен спасител. Майка и дъщеря се отидаха с велика радост. И небето лекуваш. Защото когато една безсмъртна човешка застава душа пред Бога и търси милостта от милостта на Бога, целите небеса се радват. Ще зарадваме ли небето с нашето покаяние, скъпи приятели? Искам да ви кажа, че днеска Бог е привлякал на това място. Това не е човешко дело и усилие на човешката плът. Защото нашият Господ каза, и никой не дохожда при мен, ако не го привлече небесният ми Отец. И аз ще го възкреся последния ден. Ти си привлечен, за да бъдеш съвъзкресен. Ти си привлечен да се покаже милост и теб и думът ти. Защото Бог е обещал, че там, където повярва един, спаси той и целият му дом. Но за да повярваш, трябва да се народиш от свише. Трябва да съкрушиш своето човешко сърце. Трябва с миромъдра и кротост да кажеш, милост мене грешният човек Боже. Има ли хора, които днеска искат искрено да се покаят пред Бога? Макар и не видим, Той е между нас. Прожегнала ръка за помирение и вечен живот. Точно в този момент на небето се отваря една книга, която Библията нарича Книгата на живота. Позната под името Книгата на Агнецът Божий. Там ще бъде записано Твоето име, оправдан. Умит в чистата и драгоценна кръв на Христовото помирение, записан в книгата на живота. Ще помоля хора, които за първи път и все още нямат този вечен живот, не са сигурни, че го притежават, а желаят
да го приемат от Господнята ръка. Ще му помоля хората, които са идвали веднъж втори или хиляден път, но още не са поканили Исус за личен спасител, не отлагайте момента. Защото Бог веднъж говори на човешко сърце, втори път говори на човешко сърце и ако човек закорави сърцето си, Бог го отминава навеки. Сега ще помоля всички, които сте новородени, да се издигнат ръката не пред брат Илия Миланов, а пред Бога. Но родените хора в църквата да се издигнат ръката. Дама, виждам ръце, които не се издигат. И благодаря на хората, които не се издигат ръцете. Тия хора, времето е ваше. Искам да ви попитам, желаете ли да се помолим Бог да прости греховете ни? Да ни подари вечен живот. И запиши имената ни в книгата на живота. Тези, които желаят без да се срамуват, нека да се издигнат ръката пред Бога. Да, благодаря на Бога, виждат се издигнати ръце там, вдясно, още ръце, вляво в средата, отпред, слава да бъде на Бога. Няма дори да ви карам да излизате напред, защото Бог я се присъства, що е до вас. Ще помоля цялата църква да се изправи в Божието присъствие, да се изправите тези от новите наши братя и сестри, така ги наричам, защото след секунда те ще бъдат оживотворени камъни, ще бъдат съвъзкресени и отворени ще бъдат обявени за деца на Христовото са наследство и вечност. Нека Бог да ни благославя. Говоря само за тези, които издигнаха ръка и пожелаха да поканят Господ Исус за личен спасител. Само те ще се молят с тази молитва, накая се грешник. А другите ще ги подкрепяме с молитва и благодарности към Бога. Тези, които издигнаха ръка и имат желание, нека в знак на смирение да положат дясна ръка на сърцето си, да затворят очите си и заедно се помолим пред живия Бог, казвайки така. Отче святи, аз ти благодаря за твоята божествена любов и милост, която показваш с мене грешния човек. И аз те моля, Господи, прости ми греховете, извършени в годините на моето човешко незнание. Измий ме с пресвятата си кръв. Запиши името ми в книгата на живота. Това смея да моля и прося. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алелуя! Амин! А сега може да вземе местата, скъпи брати и сестри. Аз бих приветствал всички вас, които искрено се молехте, добре дошли в Царство Божие. Защото Бог не е лицеприятен Бог и не променя мнението си. Който призове Господнето име, той ще се спаси, казва Святата книга Библия. Но да бъдем честни до край, един дълъг път не се извървява с една крачка, нали е така? Той е дълъг път е до небето. Затова и този път трябва да бъде ознаменуван от много още верни крачки във вярната посока. Една от най-верните крачки във вярната посока е посещаването на молитвеният дом. Моят дом се нарече молитвен дом. Това е любимото място за престоя на светиите. Любимото място за присъствие на нашия Бог, който ни освещава благославие и възрастява във вярата. Нека Бог да ни благославя. Посещавайте молитвените домове, четете святата книга Библия, молете се в скришната стаечка и Небесният Отец, който вижда в скришното, непременно има да ни въздаде наяве. Сега ще помоля братите от хвалението се качат и лично за вас да изпеят една песен, която е със сливенско съдържание. Спомням се далечната 91-а година, когато в нашето събрание дойдоха умиращ млад човек на 26 години и неговата майка болна от рак и метастази в цялото тяло. И знаете ли какво се случи? Бог изцери и синът, изцери и майката. Този човек беше известно време част от нашия екип и написа една от първите си песни, която и ние до ден днешен пеем. Отче святи, ти си добър, твоята обич ми дава живот. Не беше навършен, мисля, че 40 години, когато връщайки се от риболов, тежка катастрофа и ангели Господни го заведаха в Аврамовото лоно. Когато внасяха саркофага в нашия молитвен дом,
Цялата църква се изправи на крака и запяхме тази песен. Отче святи, ти си добър. Твоята обич ми дава живот. Неговата съпруга Петя беше на 3 метра вдясно от мен. Аз можах да я наблюдавам. Цялото й лице беше в сълзи. Но в тези сълзи аз не намирах отчаяние. Виждах тихата светлина, която говореше, ако има кратковременна раздяла на тази земя, има вечна среща в прегръдката на Всемогъщият Бог. Никога няма да забравя думите на нашият пастир Атанас Валканов. И аз знам, че сега брат Тончо не слуша от небето, от облака на свидетелите и се радва, че ще прославим Бога с неговата песен. Знаете ли какво каза нашия пастир? Братя и сестри, нашата църква в град Сливен веднъж завинаги загуби един прекрасен глас и една прекрасна китара. Но небето веднъж завинаги придоби един прекрасен глас и една прекрасна китара. Поздрав, Отче святи, за новородените, децата Божии, приели благодата на Христовата вечност. Амин.
Исусе, прекланям се аз пред Твоята святост и име любов. Нека да вземем местата си и буквално след минута ние ще имаме и молитва за изцеление. Искам да разкажа един случай, защото разбирам, че доста хора гледат нашите телевизионни предавания. Било директно по времето на тяхното излъчване по Българска християнска национална телевизия или в интернет страници на YouTube, Google и така нататък. Колко от вас гледат Българска християнска телевизия? Я да си издигнат ръката. Не са много хората в Пловдив, явно нямате много Viva.com. В Viva.com на Спътника беше изстреляна християнска телевизия и може да се гледа на всички континенти, около 40 държави. Хората могат да наблюдават, да мислят, да приемат, да притегнат на кантар на своята човешка съвест Словото Божие. Сигурно, които са го гледали, това, което ще разкажа, веднага ще оживее пред вас. Ние бяхме в Чикаго, откъдето носиме това свидетелство, което в последствие и показахме пред нашата българска национална християнска телевизия. За хората, които обичат спорта, ще се спомнят, че това е Стилиан Панагонов, една от ярко изгрелите звезди на небосклона на колезденто 90-те години. Само 91-та година, на 21 година, този човек печели 8 златни медала на международни и вътрешни състезания. Състезател на ЦСКА през лятото решава да се върне в Стара Загора, откъдето е роден, и да гостува известно време при своята баба и своят дядо. Карайки велосипеда по улиците на град Стара Загора, кола го връхлита и убийствено фронтално удря. Неговите приятели казват така, въртеше, каза, педалите с такава мощ на старта, че буквално ще се разпадне рамката от силата, която притежаваше този човек. И представете си това огромно масирано, натренирано тяло да излети във въздуха и от тежестта на тялото смачка покрива на колата. Някой от вас гледа ли е това свидетелство да се издигне ръката? Да, една, две, три ръце се издигат. Значи те следят моята мисъл от разказаното на този човек последствие. Интересно каза, че аз си виждах тялото от височина. Как го е виждал? Ами безсмъртна душа, която е излязла. Видях тялото да отхвръкна няколко метра, геообразно счупен крак, собствената ми кръв се стичеше по стъклото, скочи шофьора по къси гащи и ужасено се държеше главата, причинител на моето убийство. Тогава хората забелязват, че това лице се променя на Стилиан и започва да придобива зелено-жълтакеви форми и някой се сеща, че е глътнал езика. С отверка едва успява да му разтвори зъбите и издърпа езика. И оттам нататък започва голямата трагедия за младия човек. Операция след операция, операция след операция. Накрая лекарите решават да му кажат истината, защото не могат повече да отлагат и експериментират с него. Стиляне, трябва да ти кажем истината и ти в срок от 3 дена да вземеш решение, което е животоспасяващо. Ако искаш да живееш, трябва незабавно да ампутираме десния ти крак. Той не калцира. Представете си какъв удар, какъв шок, какъв ужас от думите на лекарите. И точно тогава брат Илия каза, вие бяхте в Стара Загора с екипа си. И буквално часове преди да бъде ампутиран кракът му, този човек идва в нашето събрание. Тогава се молех и той разказва, брат Илия каза, някой да се разкаже свидетелството. Изправи се една жена и каза, слава на Бога, болеше ми главата и ми мина. Той казал, ама че свидетелство. Колко пъти ме боляла главата и би се спирени и молитва ми мина, това не го приемам за свидетелство. И се чудя дали точно по този повод Господ, когато изсеряваше на някой, казваше, отиди и не дей казваш, що ти стори Господ. Защото някои говорим свидетелства, които по-скоро съблазняват, отколкото да насърчат слушателите в крайна сметка. Но в един момент казваше, отиди и кажи, що ти стори Господ. И тогава каза се, изправя една жена, която видимо каза, беше много щастлива. Хора, погледнете тази ръка, година и половина обездвижена, сега е напълно здрава. О, това ме заприлича, каза на свидетелство.
И тогава нашите погледи се срещнаха. И аз казах: ей, млади човече, я ги остави тия патери села при мен и да му покажа, че въобще не се шегувам. Слязах от сцената и застанах в лявата част на залата, а той седеше тук в дясната част. Какво говори, каза този брат Илия Миланов? Да оставя патерицата, отида при него. Той веднъж е правил опит да докосне с върха на пръст си, само не умрях от болка, колабирах. Знаете какво да не е калцирал крака, нали? Започнах да се спускам погледа, защото той ме чакаше към крака, леко спуснах крака, в един момент усетех, че не ме боли. Натиснах с по-голяма сила, тежест, оставях патерицата и тръгнах към брат Илия Миланов. Тогава сумишлено избягах на другия край на залата и викам: а сега ела при мен. Патерица си под мишница и бегом към къщи. Когато влиза, представете се радостта на бабата и дядото. Вместо опунтиран крак, напълно здрав стилиан. Но интересното е, когато отива в болницата. Лекарят излиза от кабинета, този, който трябва да извърши хирургическата операция, вижда стилиан да се движи в коридора. Хваща се за главата и панически започва да отстъпва назад и вика: това не може да бъде, това не може да бъде. Тогава на 21 година, сега Селяна на 48 години, живе в Чикаго един голям свидетел. Бяга всеки ден по 10 км, представете се, поддържа физика и здраве и е свидетел, че това, което не е възможно нам, човеците, е възможно за живеят Бог. Така че аз очаквам такива поредни свидетелства в нашето събрание, скъпи брати и сестри. Но преди всичко, нека да помислим и за хората, които отсъстват от молитвения дом. С издигане на ръка да представим нуждата на страдащи хора. Издигнете ръката, кажете името на страдалица, да застъпим за него. Застъпваме се и за дрешките, които вие носите, дръжте ги в ръката по време на молитвата. Ще се молим за всички вас. Искам да ви насърча, че точно една ваша съгражданка, която тогава беше журналистка в нощния блок на Радио Хоризонт от Пловдив, тази жена дойде в Сливен. Тогава всеки ден над 15 000 се стичаха в подножият на Сливен. Идваха какви ли не журналисти, пишеха от Осанна до Разпни го статии. Но тази млада журналистка взе едно интервю за нощният блок на Радио Хоризонт. И каза: брат Илия Миланов, а може ли да остана на вашето събрание? Викам: заповядай. И тя издига за ръка за парализиран си хазайка в Пловдив. Представете си, това са години наред пълна пареза. И когато каза, се върнах в Пловдив и отворях входната врата, гледам хазайката се движи в цветните лехи на градината. Изумената журналистка я пита: хазайка, какво се случи? Хазайката каза: какво ти кажа, нямам обяснение, моето момиче. Някъде в 10:30 някаква огромна сила обзе моето парализирано тяло. Тези кости, нерви, схожилия оживяха. Аз съм здрави, но нямам отговор как се случи. Тогава журналистката е прегръща и казва: хазайке, точно в 10:30, подножието на сините камъни в град Сливен, аз издигах своята безпомощна ръка към всемогъщият Бог. Години по-късно срещнах тази журналистка в Валенсия и тя ми се представи, че в момента е радиоговорител в едно от големите испаноговорящи християнски радиа и говори великите истини на възкръсналият Господ Исус Христос. Нека Бог да ни благославя. Нека да се изправим на молитва, скъпи брати и сестри, с вяра в сърцето, че това, което не е възможно нам, човеците, е възможно за благия Бог. Нека да сложим дясната ръка на сърцето си, да затворим очите си и да се помолим с тази кратка молитва за божествено изцерение. Нека да кажем така на глас: Отче наш, небесни наш Спасителю, молим Те, Отче, в името на Господа Исуса Христа Те молим, стори това изцерение, защото Ти толкова се възлюби света, че даде Своят инороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има живот вечен. И ние отново се връщаме при изворът на Словото, в което Ти си казал: там, където двама и повече хора са събрани в Моето име, и аз съм там. И ние вярваме на Словото. И ние се оставим в Твоята божествена десница.
И ние се оставим в Твоята благодатна воля. И те молим в името на Христа. Жой фарлово ривидей в името на Господа Исуса Христа извикаме творско чудо. Всички поражения заболявам тези хора да бъдат примахнати отстрани със силата и действието на Святия Дух в името на Господа Исуса Христа. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твой огън падне. Ела, Святи Душа, нека Твоя огън падне. Също така те молим, Небесния Отче, да отговориш на нуждите и проблемите, които бяха поставени, че с издигане на ръка или с дрежка. Защото ние знаем, че за Тебе не съществува обем, разстояние или пространство. Това смеем да молим и просим. Достойното и пресвятото име на Господа Исуса Христа. Алелуя! Амин! Нека всички с вяра да каже: благодарим и Ти за изцелението, Господи! И да заемем местата, скъпи брати и сестри. Аз знам, че много хора ще получат изцеление. Някои със сигурно са го и получили. Но аз вече не бързам. Защото ние имаме отговорност, когато говорим пред телевизията, всичко да е издържало изпита на времето. И това е много добре. Защото под лупа проверяват всяко едно наше предаване. Дали е бил болен от рак, дали се е родил сляпо роден или нещо подобно. Така че едно свидетелство, което е издържало изпита на времето си, не може да бъде компрометирано и провокирано от никого. Книжката Божествено изцеление, което излезе в ранната 91-а година, там имаше 33 случая на изцелени хора. Може би някой от вас сте чели. В прав текст разказвам как съм повярвал и случая с точните адреси. Хората казах: брат или я разсипаха, не да не проверяват. Журналист или лекар или кой ли не идва, каза. И когато отиват да проверят този случай с геобразното краченце, каза: този път няма къде да отидат тия евангелисти. Геобразно краченце и се оправило. И когато отиват и виждат чудото, журналисти, които посещават този дом, приемат Исус за личен спасител. Сега това дете е мъж, той работи в Гърция, е в абсолютно право състояние. Представете си, геобразно изкривено кръче и така да ходиш на кокълчето, деца, каза, на глезена. И в миг на окото, там, в подножието на сините камъни, Бог изправи крака на това дете. Каквото и да проверяват, намират го, че е истина, защото това наистина, което не е възможно нам, човеците, е възможно за живеят Бог. И аз се моля, направете си съответните изследвания. Направете си съответните изследвания. Наскоро в нашето събрание беше доведен един човек от нашия край, долината на Прасковите, от село Селиминово. Когато неговите бъбреци престават да функционират и го увеждат в залата за хемодиализа, той изтръпнал. Виждайки този кръговрат на кръвта 24 часа, ужаса, казал: това ли е ми е живота на тия 30 години? И тогава този човек дойде в нашето събрание. И знаете ли какво стори Бог? Даде му съвършено два нови бъбрека. Слава да бъде на живия Бог! И скоро този човек ще бъде по телевизията. Не да говори, а да покаже и документи, и фактология, че нашият Бог е същия вчера, днеска и увек. Може би сте гледали на нашото съгражданче. Е с изкривяване на гръбначния стълб. Това е сколиоза, която повива вътрешни органи на човека и такива хора умират не след дълго в ужасни мъки. Може би се спомни, които си огледали, че ние показахме диска, който беше заснет от академика в София, който показваше абсолютно изправен гръбначен стълб и всички органи се бяха заявили в правилното положение. Съветвам ви, като се отидете вкъщи, го гледайте това свидетелство. В YouTube напишете BHTV2010. Намерете това свидетелство. Всички са вкарани в архива. Да видите как един 9 годишен млад човек с дразновение хвали всемогъщият Господ Исус Христос. Нека Бог да ни благослави. И така се сдига на ръка да благодарим, скъпи брати и сестри. Моля ви, направете изследване на вътрешни органи, рентгенолабораторни, всякакъв род изследване, когато видите факта на чудото, прославете в Бога в голямо събрание. Както разбрахте, ще имаме практическа възможност дълго време да сме гости в средата в София.
Така че пък вие ще имате практическа възможност да водите невярващи хора, за да разберат, че има жив Бог, който благославя и изцерява живият Бог. Искам да кажа и нещо много важно по този повод. Водете ги, скъпи брати и сестри. Сега е време, сега е жетва, сега е благодатна милост, показана от живия Бог нам, грешните хора. Нека Бог да ни благославя. Сега, разбира се, като финал ние ще изпеем една от любимите песни, която стана любима песен, която и църква да изпееме, особено на Запад, не е ли изпееме, втори път те ни напускат да напусне молитвения дом. Пък вие имате основание, тук гледам Алеша още седи. Значи, пловдивчани помнят и са признателни за тази помощ, която ни беше показана в исторически аспект и времето. Не знам дали не почина този вече Алеша, но той е сибиряк. Преди няколко години още беше жив и беше в Сибир. Ние сега ще ви представим една точно руска песен, която ще ви отведе на края на земята. Станица Константиновка на границата с Китай. Това са казаци, които охраняват границата. Този казак, който прибива началникът на милицията, шеф на наркотрафика, влизайки с крак поломен, гангренясал, лекарите отказват ампутация с тенденция да бъде умъртвен, но идват мисионери, говорят благата вест, този човек се покаява и Бог го изцерява всецяло. Идва амнистия, този човек е на свобода. В момента той е пастър на една бързо растяща църква в Станица Константиновка, град Константиновка. Казаците на времето казахме непобедима армия, без никакъв страх пред смъртта. Сега, за голямо съжаление, са пиеници, прелюбодейци, разрушители на своите семейства, биячи на собствените деца. Но този млад човек написа друга песен за новия казак в Христа. За казака, който не пие, за казака, който не пуши, за казака, който никога не изневерява на своята съпруга, за казака, който никога не губи вярата си в Христа Исуса. Поздрав от Далния Възток до Църквата Христова в Пловдив. Нека Бог да ни благославя. На станице много чудака, каждый чудик по своему стремится, но если было больше верный казаков, в России многое могло бы измениться. Казак не курит, казак не пьет, Иисуса, правда.